Статистиката показва зависимост между хората, които живеят най-дълго и здравето и обема на техните бели дробове. Плитко дишане, предимно през устата, както и затруднено дишане докато спим, се свързват с по-слаб имунитет, повече възпалителни процеси, липса на енергия, разсеяност, дори автоимунни заболявания, като диабет. Припомняме набързо процеса на дишане, след това отговаряме защо дишането през носа е изключително важно. Разглеждаме максималния кислороден обем, говорим си за стрес, хормони и болести и как дишането може да регулира и лекува. И накрая показваме няколко дихателни практики. Ще обърнем внимание и на качеството на въздуха и как то може да влияе на когнитивната ни функция. Въздухът, който приемаме, преминава през носа или устата, през фарингса и стига до белите дробове, където алвеолите отвеждат кислорода към кръвообращението. Кислородът е жизненно важен за клетъчното дишане, като отговаря за транспорт, движение и енергия към и в клетката. Алвеолите също така изличат въглеродния диоксид от кръвообращението. Интересен факт е, че сигналът, който ни кара да дишаме, е всъщност насищането на кислороден диоксид, а не липсата на кислород. Самите бели дробове не могат самостоятелно да се пълнят или изпразват. Диафрагмата, а при по-тежки натоварвания и мускулите в коремната област, около ребрата, врата и лицето, спомагат дишането. Когато поемаме въздух, диафрагмата се свива, с което създава вакуум и позволява навлизането на кислород в дробовете. Когато се отпусне, тя има форма на купол, съответно при изпускане, избутва въздуха от дробовете и спомага издишането. Нека разгледаме сега какво казва науката и статистиката за проблемите и съответно корекциите и практиките, които можем да приложим. От гледна точка на оптимално дишане, учените препоръчват вдишване през носа. Въздухът, който преминава през него, има по-голяма филтрация, дължаща се както на косъмчетата, така и на мукуса по носните кухини, които е лепкав и бактерии и прахови частици се лепят по него. Като добавим и това, че обема от въздух, който преминава през ноздрите, е по-малък от този, който може да мине през устата, то можем да си обясним защо ако дишаме през носа, шанса да хванем вирус е по-малък. Освен тази филтрираща функция, не по-малко важно е, че този по-дълъг път на въздуха го затопля и увлажнява преди да стигне в дробовете. И последно, дишането през носа доставя азотен оксид. Това е молекула, чието откритие и функция носят Нобелова награда на откривателя си. Азотният оксид има редица ползи, както за борба с патогени, така и за разширяване на артериите и доставяне на повече кислород до клетките. Когато повишите нивата си на азотен оксид, имате повече сила и издържливост. Тук искам да обърнем внимание и на sleep apnea или сънна апнея. Широко разпространена и се характеризира с недостиг на кислород докато спим. Тя може да има сериозно отражение над нашето здраве. Освен чисто физическо и когнитивно, то дори и автоимунно, като диабет, синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност, ADHD и други. Системно хъркане, неотпочиналост и главоболие след сън са признаци на проблеми с дишането по време на сън. Препоръките са дишане през носа, докато сме будни, за да се създаде навик. Регулиране на теглото, на нормено тегло, дори да говорим за мускулна маса, може да причини сънна апнея. Свеж и влажен въздух в спалнята. Алкохол и като цяло диета могат да имат негативен ефект върху дишането докато спите. Науката казва, обема на белия ви дроб има най-голямо значение като предпоставка за дълголетие спрямо всичко друго. Статистика показва, че хората с средно висок максимален кислороден капацитет или VO2 max имат до 50% по-малък шанс от преждевременна смърт спрямо тези с нисък, а тези с висок до 75%. Увеличаването на максималния обем е свързан с интензивни тренировки. Дихателни практики и задържане на въздуха също могат да имат положителен ефект. Спортисти като пловци или маратонци обикновено имат най-добри показатели. Има калкулатори в интернет, които могат да ви сметнат максималния капацитет на база сърдечния ви ритъм в покой или време, за което преминавате конкретно разстояние. Сега, ако не сте тичали от години, не се записвайте на ултрамаратон утре. Докато с дихателните практики може да започнете веднага, то физическото натоварване трябва да е постепенно. В днешно време изпитваме ежедневно стрес. Съобщения, имейли, телефонни обаждания, деца и родители, финанси, overthinking и още и още. Ако не се справяме с високите нива на стрес, това може да доведе до сърдечно-съдови заболявания, затлъстяване, високо кръвно налягане, депресия, проблеми с храносмилателната система, хормонални проблеми и други. Добрата новина е, че както стресът и хормоните
могат да регулират дишането ни, така ние можем да поемем контрола и чрез дишане да регулираме нивата на стрес, хормони, сърдечен ритъм, дори да се лекуваме. С практики фокусирани върху вдишването, можем да подобрим фокуса, да повишим сърдечния ритъм, да засилим сетивата си, да се възбудим и да сме на щрек. Ако искаме да се успокоим, да намалим сърдечния си ритъм, можем да забавим дишането си и да се концентрираме върху издишанията. Ще разгледаме конкретни дихателни практики малко по-късно. Проучване показва, че когнитивните ни способности и енергийните ни нива са значително занижени при високи нива на въглероден диоксид. При затворени помещения и липса на проветряване със свеж въздух, нивата на въглероден диоксид се повишават бързо. Стойности между 800 и 1000 частици на милион са вредни. Проучване показва, че при тест ученици се представят 50% по-слабо при високи нива на въглероден диоксид и липса на проветряване. Ако работите или учите на място, където не се отварят прозорци, в края на деня може да се чувствате изключително преуморени. Дългите полети също са пример за това, където бързото изчерпване на кислород и насищане на въглероден диоксид води до сънливост, умора и главоболие. В заседналото си ежедневие често сме прегърбени при свити на телефон, компютър, бюро или друго. Тази стойка ни пречи да използваме активно диафрагмата си. Дишаме плитко. Активното използване на диафрагмата, дълбокото дишане, целият обем на белите дробове са ключ към оптимално дишане. Отвъд науката. Спирит или дух се превежда като дишане на латински. Много религиозни учения свързват дишането като свързване на ума и тялото с дух или някаква висша форма. Осъзнатото дишане има основна роля в източни учения като йога, тайчи, медитация и други. Когато дъх, тяло и мисъл или вяра работят в синхрон, могат да се постигнат резултати, които науката трудно може да обясни. Някои източни практики показват как насочена мисъл и дишане в проблемно звено могат да го излекуват. Статистика показва, че 5 минути дълбоко дихателни практики на ден имат силен антистрес ефект, по-силен дори от медитация, която има и други ползи, като прочистване на мисълта и фокусиране. Започваме с дихателна практика за максимално бързо регулиране на стрес. Ако искате внезапно да туширате силна емоция или стрес, то използвайте следното: дълбоко вдишване, допълнително вдишване и дълбоко и дълго издишване. Популярна практика, включително и при военните, е box breathing или кутийно дишане. Малко смешно звучи на български. Тя се състои от вдишване, задържане, издишане, задържане с еднакъв интервал. Самият интервал зависи от капацитета на дробовете ви, но може да се използват примерно 4 секунди. И съответно повтаряте, като това може да е практика, която използвате за 5 минути на ден. Друга такава е просто дълбоко дишане. Има много клипчета, които могат да ви сигнализират кога да обърнете, но може да се опитате и сами до толкова, доколкото дробовете ви позволяват. Като правите дълбоко дихателни практики, се настанете удобно с изправен гръбнак. Има още едно популярно дишане, малко по-дълго, все още научно недоказано, но Wim Hof дишането обещава подобряване на имунитета, по-добър сън, повече енергия, по-бързо възстановяване, по-малко стрес. То се характеризира с хипервентилация, като се правят 3 кръга от по 30 вдишвания, последвани от задържане. Ще добавя линк към тази практика. Можем да направим отделен епизод само за Wim Hof и неговите практики на дишане и студена терапия, с които той и неговите последователи постигат високи нива на имунитет, енергия и като цяло неуязвимост към болести, измръзване, болка и други. Искам да споделя една практика, която в последните десетилетия придобива научно значение, но в източните изкуства се използва от много по-отдавна. Хъминг или форма на тънаникане, докато издишаме, увеличава нивата на азотен оксид 15 пъти. Съответно засилва още повече позитивните ефекти, както за имунитет, така срещу стрес, а може да се използва и преди спорт или тренировки, вместо да се суплементира с добавки като аргинин или други. Просто приложете дихателна практика, която правите назално вдишване и при издишане издавате звук, подобен на
Ще оставя линки с конкретна практика за това. Често съветите за здраве се изчерпват с диети и спорт. Те са фундаментални, но не подценявайте и дишането. Все пак 90% от енергията ни идва от кислород и не можем да живеем повече от няколко минутки без него. Това, че дишането е автоматизиран процес, не означава, че е оптимално, поне не във времето, в което живеем. Ако искаме да се радваме по-дълго на живота, трябва да положим повече грижа и усилия за ум, дух и тяло. Съзнателни дихателни практики, повишен дихателен обем и проветряемост могат значително да повишат качеството ни на живота. Колкото диети, толкова и дихателни практики. Пишете в коментарите какво практикувате вие. Бъдете здрави!